Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е министърът на транспорта Ивайло Московски. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Сега разкажете, какъв беше този етюд с заплахата, че българските превозвачи ще затворят границата? Защо се появи ни в клин, ни в ръкав? Тази тяхна заплаха беше провокирана от преди около две седмици дойде писмо от Европейската комисия. Знаете, че по време на блокадата от страна на гръцките фермери се опитвахме през всеки един министър, през съответно ресорния си комисар да активираме Европейската комисия да се намеси. В крайна сметка Европейската комисия упълномощи комисарката по вътрешен пазар, госпожа Биянковска, да отговаря за този случай. И преди около две седмици дойде отговор през наш евродепутат господин Радев. Той даже е качен на линк на неговия сайт. Като няма влизам в подробности, но общо взето отговора гласи, това си е проблем между вас, България и Гърция. Общо взето нямаме практика да имаме решение по такива случаи. Оправете си проблема между България и Гърция. Гледайте си работата е отговора. Да, по-възпитано така звучи. Което всъщност провокира поведение, това поведение на превозвачите и аз считам, че с пълно основание искаха да направят някакви действия, които да породят внимание. В случая и министър-председателът благодари за постигнато споразумение, защото на срещата при него бяха и представители на туроператорите, на туристическия бранш, които пък съответно от резервации търпяха щети, ако се беше случила тази блокада, 4 транспортни асоциации. Считам, че това е разумно решение. Първо показаха колегите от транспортния бранш, както и от туристическия, че действително са на европейско ниво. Не причиниха тази блокада и неудобство съответно на пътуващите граждани в едната и в другата посока. И на второ место считам, че решението, от което се излезе, е добро и то поне ще даде сигнал, тъй като ние няма да се откажем да искаме от Европейската комисия да изработи инструмент, механизъм, който да дава възможност буквално в момент на такава криза да има намеса от тях. Вие искате да кажете, че дори сега между Франция и Италия или между която е било европейска страна, ако някой реши да сложи два багера. Точно така, то е имало в и никой не може да се намеси. В исторически план е имало такива случаи между Холандия, Белгия, между Франция и Испания. Имало такива случаи и по същия начин комисията реагира с становище 3 или 4 месеца след събитията. Не искаме това да не бъде така. Считаме, че това не касае само нашите две държави, а касае международни транспортни коридори, така че ще продължим да настояваме да има изработен в Европейската комисия механизъм, който да позволява по време на самата криза да се намесва Европейската комисия и да разрешава тези проблеми. Добре, сега към друга важна тема, която всъщност се разбуни много духове за корупцията в ДАИ, която се открил. Оказва се, че това е една корупционна мина, едно гнездо на корупция, защото всеки шеф на ДАИ, който се сещам в последните години, е приключвал с арест, откриване на някакви големи пари и вече някакви разследвания. Кой е осъден е друга тема. Та, ДСБ искат вашата оставка, защото смятат, че това се е случвало под вашето крило. Каква е вашата отговорност за тази огромна корупция в ДАИ, която беше разкрита? Първо, в детайли не мога да влеза по темата, тъй като върви разследване и няма да е коректно, не е правилно да коментирам в детайли елементи от тази разработка. Второ, разбира се, на ДСБ е право, макар че не знам дали ДСБ или само двама от ДСБ ми искат оставката, те си имат право, си искат на който си искат оставката. Ма вие няма да си ядете. Народни представители сте, аз не бягам от отговорност, провел съм този разговор с министър-председателя. Преценката е, че не се налага си подавам оставката. Пак не мога влизам в детайли по тази разработка. Но... А защо, нали вие сте съдействали, така каза Борисов тук? Защото не е правилно да се обясняват детайли, които в момента са... Ма вие ли сте в основата на това да бъде разкрито и да това, бъде започнато разследване? Да потвърда или на да вас гарантирам... някой ви каза как се случи? Това, което мога да потвърда и да гарантирам, че няма нито един спрян сигнал. Всички сигнали, които са пристигали
към мене или към политически кабинет на Министерството са били възлагани за проверка, анализ. Съответно, ако сме преценявали, че капацитета на нашия инспекторат или вътрешен одит не е достатъчен, сме препращали сигналите и към други специализирани държавни институции. От кога започнахте да разбирате, че човека, когато вие назначихте, на практика управлява корупционна схема? Кога го разбрахте? Пак казвам, в детайли не искам да влизам на тази тема, тъй като върви разследване, като приключи разследването, в зависимост как приключиш, може отново пак да говорим. Но преценката на министър-председател е, че не се налага да си подавам оставка. Никога не съм бягал от отговорност и призовавам и хората, които ми искат оставката, понеже твърдят, че постоянно имат сигнали за сектор транспорт. Те явно за други сектори нямат никакви сигнали, само за транспорт имат, да ги дават. Ако нямат доверие на мене, разбира се, да ги дават на други органи, никога по никакъв начин ние не сме прекратявали или скривали или спирали сигнали, които идват за корупционни практики. Добре, ама той и самия Радан Кънев мисля, че вече е дал някакви обяснения за тези корупционни. Вие не го ли попитахте какво се случва? Твърди, че има сигнали. Нали сте в крайна сметка бяхте поне доскоро коалиционни партньори. Сега верно са в опозиция, но... Аз през живота си никога не съм разговарял с Радан Кънев, освен един единствен път, който Гроздан Караджов в качеството си на председател на транспортна комисия имахме някакъв коментар по време на обсъждане на бюджета, държавния бюджет. Тогава съм две или три изречения сме разменили с Радан Кънев. Никога не съм имал нито среща с този човек, нито го познавам, нито сме разговаряли по каквато и да е тема, като има сигнали да ги дава, като искат да си ги държат за техна употреба, си е техна работа. Добре, а вие защо назначихте Цветанов пред Флоров? Вие сам казахте, че той ви бил кандидата. Как избрахте Цветанов? Вижте, как от многото кандидати, сигурно и възможности. Пак казвам, да, вместо да се търси някаква сензация или скандал, аз нося отговорността за това назначение. Действително факт е, че моето първо предложение беше Станимир Флоров и към днешна дата виждам, че всички, които тогава попречиха той да бъде назначен... Кой попречи? Много хора. Румяна Бъчварова ли попречи? Не мога да коментирам, не разполагам с конкретни данни. Добре, вие как разбрахте, че не може да назначите Флоров? Извадете медиите в момента, в който излезе неговата номинация и ще прочетете кой е бил против неговото назначение. Много лесно ще... Ма вие заради медиите ли не го назначихте? Не съм заради медиите. Кой ви каза, не назначавайте? Формално аз предлагам на премиера, той одобрява или не одобрява. В случая министър-председателя не одобри тогава предложението на Станимир Флоров. Към днешна дата се вижда, че чист като сълза, всички казват, че е достоен човек, че не чух обаче никой да каже извинявай, защото тогава по медиите излязоха такива неща, че честно ви казвам, даже мина се границата. Така е. Но както и да е. Но българин е недоверчив, няма нито един осъден от политиците, от висшите политици. Аз гарантирах, че поне в частта корупционни практики там щяха да бъдат сведени до минимум. Но въпреки това, смятате, че Флоров щеше да приключи с корупцията в да или в... Никъде не може да се приключи с корупцията, но гарантирам, че щеше да сведе тези практики до минимум. И сега защо не го назначихте? И вие вървате ли, че този човек все пак има достоинство? Това да не е... Нали, моля ти се, ела, моля ти се, иди си. Ама обадихте ли му се все пак? Като толкова споведен, че той ще се справи с корупцията. Познавам го и ви гарантирам, че дори да го покана, няма да приеме повече. Както и да е. Темата е по-голяма и днеска я анонсирах. Разговарях вчера пак с министър-председателя. Тук решението, дали... Каквото и да правим в системата на автомобилна администрация, инспекторите са на пъти с 480 лева заплати. Ако тръгнем да им дигаме на тях заплатите, вероятно всички останали контролни органи на пътя ще кажат, че и те са с ниски заплати. Вероятно е така. Но анализа, който правим, констатира, че всъщност контрола на пътя се извършва от 5 или 6 държавни институции, а сега и още един допълнителен орган се създава за контрол на пътя във връзка с въвеждането на тол системата. Кой сега? Агенция пътища, митниците, кантарите МВР... на митницата, в Министерство на финансите, Държавна автомобилна инспекция, Министерство на транспорта, Пътната агенция, Министерство на регионалното развитие. Със сигурност пропускам някой. Е, добре.
Как се разбирате там кой какво контролира? Кой взима рушветите, кой взима другите работи? Кой взима рушветите? Най-сериозно. Видяхме, не ще видяхме, дай какво стане. Считам, че може да изгърми правилната да концепция и между другото това е и честа европейска практика, да има един единствен орган по контрол на пътя. Къде ще бъде вече политическо решение, аз нямам претенции, той е в транспорта, по-скоро местото му е в КАП. В МВР, в лицето на КАП да се доразширят функциите на КАП и да му съответно пък да се направи един орган, в който хората да бъдат добре мотивирани, с добри заплати, добре оборудвани и съответно добре обучени, защото едни и същи проверки се правят, но всеки ги ползва за собствени цели. Кантарите на митницата ползват във връзка с фискален ефект. Кантарите на пътната агенция мерят заради натоварването върху пътя, обследват ефекта върху пътя. Ние изследваме техническо състояние във връзка с това дали е предпоставка за ПТП или не. Едни и същи проверки се правят от всички. Всеки има разполага с контролен орган, който в някаква степен е и репресивен, но в крайна сметка допълнителни разходи са за всяка една от институциите и никой не е доволен, защото никой не може да си мотивира хората да работят нормално без корупционни практики. Пак ви казвам, мисля, че при нас са най-низките заплати. Това, между другото, също е корупционен потенциал, когато на 6 проверки трябва да минеш сега. Да, ма тогава да не се на държавата, тогава че на не съществува това, нали? Тогава на държавните контролни вече да, или разследващи служби, като ДАНС, БОП, прокуратура и така нататък, ще е много по-лесно да си контролирате един единствен такъв контролен орган на път. Защото сега не искам най-коректно да говоря за другите контролни органи, но повярвайте ми, там има корупция. Не защитавам никой. Има ли контрол, има корупция? Това е толкова просто и логично. Не защитавам никой, казвам, че това е работещо, това е европейска практика. А говорихте с премиера на тази тема? Да. Ще го превърнете ли в нещо като предложение, проекто закон? Да, ще го превърнем. Колегите готвят един анализ. Разбира се, трябва да го изговорим и с колегите от другите министерства, които имат такива контролни органи на пътя. Но бъдете сигурни, че има много хора, които ще бъдат против тази. Кой според вас най-много ще се съпротивлява? Всички тези, които на това ниско ниво се хранат от тази корупция. Те ще бъдат категорично против. А мислите ли, че ще има политически отпор от коалиционните партньори? Ще видим. Аз вече я се обърках кой е кой. Объркахте ли се кой е коалиция, кой е опозиция? Да. Обаче сега аз пак ще продължава с коалиционно-опозиционните игри. Между другото, пак от ДСБ казаха, че има голяма корупция в гражданското въздухоплаване, че имаме пилоти без лицензи, с фалшиви лицензи. И това е опасно и рисковано. Вие, между другото, уволнихте, по някакъв начин потвърдихте тяхната теза, Минчо Цветков. Нали така? Се редуват. Едната седмица Радан Кънев каза, че спирам развитието на северо-западна България. След два дена каза, че спирам развитието на северо-источна България. После корупцията в ДАИС. След една седмица Атанасов излиза корупция в ГВА. Първо, искам да кажа нещо категорично. Ама дебнат под всички ъгли. Сигурно си ме харесват нещо. Тяхна работа, няма проблем. В ГВА, въздухоплавателната агенция. Има ли фалшиви лицензии, министър? Това е невъзможно. На практика това е невъзможно. То е опасно. Дано наистина е невъзможно. То е много първо, опасно. Първо, българската авиация на изключително високо ниво, категорично доказано в целия свят, ще получите само суперлативи за всякакви експерти, които са обучени в България и се ползват в тези световни авиокомпании. На второ место, там има тристепенен режим на контрол, който последната степен на режим е ЕАСА, Европейската агенция по безопасност. Мога половин час да ви разказвам как преминава обучението, квалификацията, издаването на сертификат на един пилот. Това е абсурд. Невъзможно е това, което се твърди. Предполагам, че става въпрос за всяка година. Те вече след като са лицензирани, там има 14 модулен процес на сертифициране. Невъзможно е. Невъзможно категорично. От два дена разговарям с най-големите експерти в бранша. Предполагам, че става въпрос за, понеже всички пилоти имат за да два пъти годишно имат тестови режим. Влизат в тестови режим. Там е възможно. Ако не е в реална полетна ситуация да му се извърши този тест, е възможно и позволено и от европейско законодателство и от всичко, това да бъде направено на тренажер. Много често български пилоти ползват тренажери в Америка, в други държави, в Чикаго има. Това физически ние няма как да го проверим. Няма как. Аз няма как да изпратя да командировам инспектор да провери дали този тренажер наистина е направен от този пилот.
единственото место, където би могло някой, но аз не мога да проумея как ще е възможно тези огромни организации, които милиони, десетки милиони са инвестирали в оборудване и в имидж, и си пазят името, да допуснат заради един пилот да направят компромис, да му подпишат документ. Откъде идват тези твърдения? Ами и аз това си задавам въпроса. Не знам откъде идват тези твърдения. Тогава, като не е вярно, вие защо уволнихте Цветков? Аз имам причини, считам, че е правилно и обективно това решение, но заради всички тези сигнали, които са дошли, анализирали сме ги ние. Съответно сме изискали и специализирани служби да проверят тези казуси, като гарантирам, пак не знам дали имам право да цитирам част от тези доклади, но вътре няма нито една констатация за никакви корупционни практики, няма констатации за закононарушения. Констатациите са за слабости в администрирането на агенцията, допускане на не толкова добра и финансова дисциплина и просто допусна се заради лични конфликти, лични взаимоотношения, оголване на, да кажем, възлови дирекции, които съответно ми даваха основание да освободя господин Цветков. А вярно ли е това, че 200, което казаха тези автобуси, които излязоха, вие вероятно видяхте в новините, на протест, че 50% от всички превози в България са в сивия сектор? Вярно ли е това? Не мога да твърда. С такава информация аз не разполагам, но същите асоциациите на автобусните превозвачи ги приехме на седмица в Министерство на транспорта. Те изложиха общо над, може би, около 15 точки, които касаят тяхно искане държавата да им окаже съдействие за решаване на тези проблеми. От всички тези, примерно 15 точки, знаете ли колко са в Министерство на транспорта? Касаят Министерство на транспорта 2. Категоризация на автогарите и корекция на републиканската транспортна схема. Аз съм по ангажимент до 3 месеца това да бъде изчистено. Всички останали теми. Са към други министерства. Аз разбрах логиката ви. Борбата с сивия сектор. 6+1, 7+1, 8+1, местата, микробусите. Това е обхватна проверка на МВР. Ние и по закон нямаме право и не ги изпираме. Дай, автомобилна администрация няма компетенции върху контрола на тези транспортни средства. А в 95% от случаите нерегламентирани превози се извършват от точно такъв тип превозни средства. Всички останали теми, които ги касаят колегите от асоциацията, са Министерство на финансите, Министерство на вътрешните работи, Министерство на регионалното развитие. И аз съм изпратил писма към колегите си и към вицепремиера Бъчварова. Утре ще имаме среща в парламента, тъй като вероятно ще се налагат и законодателни решения. Тази среща ще се проведе всъщност утре следобед в 4 часа в парламента и аз ще съдействам и ще помагам да бъдат решени проблемите на автобусните превозвачи, но трябва да бъдем коректни. Вие отговаряте за две точки. Аз отговарям за две точки и съм си поемал. И там ще свършите работата. Да, а кажете на финала, какво значи това вечна концесия? Ще давате летището на вечна концесия? Това са глупости, няма такова нещо. Към момента закона е... Така пише, вечна концесия ще бъде дадена. Той те първа тръгва за съгласуване на новия закон за концесиите. Там е предвидено, разбира се, да сроковете за отдаване на концесия да са по-гъвкави, което в никакъв случай не означава вечно или каквото и да е. Към момента действащия закон позволява 35 години максимален срок. Новия закон, ако бъде прият, във вида в който ще позволява гъвкавост от гледна точка на годините. Не съм чел подробно, предполагам, че ще може да бъде до, да кажем, 99 години, но не съм сигурен. 90, да дадем летището до 99 години. Никое летище няма да даваме за 99 години категорично. Летище София ще стартира, дай Боже, до 2 седмици, тъй като тръгва на съгласователна процедура в Министерски съвет. То си върви по съществуващия закон. Имате ли представа кой иска летището? Български фирми, чуждестранни консорциуми? Все пак не може да нямате някакъв. Не, интерес към летище София са заявили абсолютно, може би, 2/3 от големите европейски оператори на летища. И са декларирали, че ще участват в тази процедура. Много благодаря за този разговор.